Затворете телефона, елате тук, елате, госпожо. Сега ще ви направим... Сега ще ви покажем нашия 5-звезден хотел. Ето го нашия 5-звезден хотел. Елате да влезнем да ви покажем. Айде, елате. Ама не от там, портата е заяла, елате. От тук се влиза. Така, нека започнем. Това са нашите котки, които постоянно ядат хора. Стига сте се били без шушу. Така. Имам работа. Какво ме интересува? Така, това е нашата голям хотел. Сега ще ви покажа какво има. Аре, елате по-бързо, бе. Нямам време да ви чакам цял ден. Моля ви се, тук внимайте, че ни направиха почките на нищо. Така. Ами, елате по-бързо, да, аз нямам цял ден тук да ви чакам. Аз нямам цял ден, така че побързайте. Ама аз имам. Мен какво ме интересува? Какво ме интересува? Тук може да се консултира. Не сте си затворили. Ами, това е консултацията тук с рецепцията. Владимира, къде си? Имаме клиенти! А Владимир сигурно е до туалет. Хайде, лад. Това е нашия гигантски двор. С детска площадка. Еми да, като деца като вас. Аз едно с много по-голямо. Така. Очай, телефон ми звуни. О, хало. What? Затваряйте телефона! Няма какво да затварям. Затваряйте телефона, Няма веднага ще ви съдя. О, Дошли сте на гледане и тук ми говорите по телефона. Айде по-бързо, ма! Махни, бе. Ще се оплача на Владимир. Ох, чакай. Цяло. Ей, сега ти след няколко секунди. Айде, лати са. Сега ще покажа най-интересното място. По-бързо, моля. Това е интересно. Не, това тук са за учениците от 3-ти клас, където не слушат и ги бесят. Това са камъните на живота. Тук сега... Това са камъните на живота, моля ви се. На живота. На живота.